следващото видео ще видите как аз, брат ми и един мой приятел играхме 3 в 3 бокс файт и как просто ги изгаврихме. Така че ако ви хареса видеото, оставете един лайк, абонирайте се и приятно гледане. И брат си два пъти го казах. Не. Брат, играем с настоящите оръжия. Състояните оръжия. Настоящите, бе. О, не само. Нищо, пак ще ги. Аз пак ще ги смачкам. Нищо, че тук имам пакетчета от микс. Аре, брат. Аз няма да ги смачкам. Брат, добре, 27. Направиха ме нещо на грикино! Фул пис, ама той избяга. Дед? Нещо много се ядоса. Брат, бягай от тук, никой не те обича, бе. Мене ли? Не ти. Говоря на този мък начин. Шет ми дадахте. 49? Дед. Брат, какво? Дима оцели, бе! От някой минимална дука оцели в този неща. Вече видя пиксела ме оцеля. Аха. Защо им десим от първия рунд, бе, брат? Защото аз така искам. О, ти минималката побре. Ого, сега стана страшно. Къде отиваш, братле? Само не мисля престе. Чачи, и двамата са. Колко ще мен да стреля? Не, късма двамата. О, къде отиваш, бе? Айде, мой приятелче. О, само спокойно. Шалесна. Само спокойно. Брат. Само спокойно. Брат, изхъбих. Брат, аз минах. Аз бях отстрани, той ми наби глава, той има ембот. Да, знаеш, че един има ембот. Но забъркам. Брат, и да има ембот, пак ще убия. Каквото и гол, платинам, дайманд, руби, ранг, който качваш като играеш ти. Той драги с милнитов! Не. Това да ги помниш. Неговите собствени ранкове. Да. Руби, Пандивил. Аз не искам да съм Пандивил, защото ще звуча като... Виж как вала помпата е. Бита кутунай. Не, ела тука сега. Ето, вама ли са? Яниш, виж мамета къде съм. Не мога да гледам. Виж отзаде. Че отдолу му е да. Той само той, ли? Не, той няма. Не, как не го хитнах, бе. А та за кой път трябва да кракне и да не умреш, бе. Умирай, бе. Изгабрени. Изгабрена стерео. Изгабрени, габърчи. Много яко ще. Да, чай, че ми се е сванала ръката. Не, брат. Не, стой така. Не махай се. Какво, брат, какво ми правиш бокса? Какво ми правиш? Брат, не. Крашни ми. Умирай, бе, траш! Мале! Натиснах escape без да искам. О, силварен 8. Аз съм правил себе. Като ме първа ден, в който играя. Не. Че то си. Бато не има имбот! Не забързи към бед човек! Не, брат, много съм слаб. Не съм слаб, брат. Не се слаб, просто той има имбот. Не, няма имбот, бях на едно, брат, аз то... Има! Брат! Той е много слаб. Не е слаб, човек. Той е отвратителен имботът. Заклевам за този имбот. Нищо. Един рунд, няма нищо, един рунд само. Са не взели. Бам, този има... Пойдете на вода. Обаче, този има един бот и ти го казвам честно, защото този не може да хитва такива шоп.
Какви тузе? Неходан, бе ме лъж! Оля, ето го инвайт на спора, за случайно. 77. Че трябва хилно обаче. Не! Шен! Ба! Стига си, бе, спокойно. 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 Ма че тъпата игра, бе! Аз не мога толкова бързо да кликвам, без да се бавка имам место на средства. На рамото. На пи. Как се нарича? Мислица. Има ли някой жив или отгоре го чувам? О, тук е. Само не качай ти видео. Брат, Ако ти имаш толкова... Тук да не да се попълни... Да. Искам да си измисля волана. Ама не мога. Защото трябва да го разпеча, ако искам това да го правя и... го, гледай го. Брат, пълен олигофрен. Колко дропни всичко, всеки един хил. Нямам! Добре. Не бе, брат. Брат, стига! Тъпия скрин рекордър, който използвам, брат. И той е... Windows. Shift S, като натиснеш. Де е другия, бе, брат? много shift и е. Къде е? Вървене! При тебе ли? Тук. Го чух. Има някой жив? Колко е ла? Това съм аз! Бат, има някой жив от другия отбор, ма не знам кой е. Да бе, Соня. Ревайвъл! Ти ревайвъл. Соня. Здрасти. Кой е силен, бе? То няма никой силен тука. Оня бе. Единственият дед горе-долу може да играе, той е черния. Ма аз мразя черните, брат. Ей, тука. Долу ми е. Ето го. Ето го е. А, брат, стига, бе, той за това. Ето го. Браво. Той играе. Ние се чудим къде, какво се случва, брат. Има си тази фамилията. Аз чувам при колко. Помощ. Тука сме. Не, бягай оттука, бягам. Че с тебе малко. При тебе ли? Да. 118 крак. 80... 95. 120 крак. 35 лайт. Не, брат, прифарна ма, бе, брат. Не, брат, стана, брат. Колко дет си, брат? Да, добре. Много е слаб, просто ма прифарна. Я не сти се, брат. Ако ми вземе стената е пълна жена. Колко скриса ще довършиш са хилни. Ей, този дефолт го бях оставил на едново. Браво, бе! Браво, бе! Аз съм невероятен на тази игра. Не съм играл от 2 месеца и пак съм невероятен. Това аз не съм си играл 2 месеца, реално. Помощ? Добре. Колко пъти я ти обясна? Какво? Как няма да имидж, бе? На мен наби каска. Минус 185 каска дет, минус 139 каска почти дет, минус 100 не знам 28 почти дет. Чай, толкова прави тук? Да е изчезнал ня, бе? Дет? А, той умря, добре. Чай, че аз търся дефолта, брат. Да е изчезна. Не знам, аз смазам. Някъде до дроба ме. Янис. До гроба те. Ей го. Удолу Янис. Дето. GG's, брат, GG's. Не му успях да взема, извиняйте.
35. Отивам ги повече. Ето! Бяга от тука, Коко. Бяга от тука. Бяга от тука. Дет? Коко, бягай бе, не мога да изжитвам от тебе. Бяга от тука. Дете! Брат, не ми ресетва, бе. Взимай сини, че той сега ще дойде. Не хитвам, брат. Релоуд бък. Или просто нямах патрони, едно от двете. Аз щем да хилвам. А на мен е добра. Хилван. Той до мене, бе. И до мене. Аз ще пробвам един друг начин, по който да играя. Спокойно. Не! Бидечи. Ей, тука е, тука е, тука е, тука е. Не! Брат, оттъпя скрин рекордър, постоянно го натискам и ми фризва играта, брат. Разбираш ли го това нещо? Не. Трябва да почна с OBS, ама не мога да паузирам. Ма, нищо. Мале, брат, стрелна преди мене, стрелна преди мене. Нищо. Не трябваше ти да го... Много опенейт направих. Помощ. Фако! Брат! Добре. Помощ. 49 глава. Не бе, брат! Кой да написа? Какво да направя? Скажи ми! Янис, ревайв. Ревайв. Чакай сега. Чай, не дай сега тук, защото не... Не се изселям. Как кучаш? Давай! Ба! Нищо. Нищо. Спокойно. Ей сега, Аз съм стъгна! Стига си реч, които стига си реч, вали, по-скоро, не които вали. Не реч, които Не, брат, не. Защо стената не беше моя, бе? Брат. Браво. Брат, вие сте убили най-добрите за момент. Аз убих единствения най-добър. Ага. И той... Мене и то ме уби, брат, защото стената не беше моя. Не, то! Сивия! Брат, защо играта ми стана толкова светла и за мен? И на мен, не знам. Брат, какво става, бе? Слънцето ми дживна, бе! Брат, какво се случва? Слънчето Не ми виждам изблякаше. нищо, очите ма заболяха. Брат, какво? И мене! Какво е това, бе? Не мога. Чакай, де? Горе ще е някъде. Аз Отдолу е. Чу го отдолу е. вече се качи горе. Пък аз сега вече сляза и долу. Браво, бе, Янис! Най-добре. Опа! Гледай, тук идва алфа група. И дори не съм се хилала. Аз се измерих и вече... Помощ двамата на мен. Добре, и... Той Чакай! Добре, Зана. Моля ви! Брат, не можахме да се разберем много, не можахме. Янис, иска да ти помогна да не се обижи. Стига си рейчквал. Мраза, вън или какво каза? Нищо не се разбрахме, Янис. Майко. Заобикалям ги, Янис. 115. Чека, какво става, бе? Тук е.
Брат, долу са. Оу, шит. Крак. Майко, Дед! ако знаеш как го клипнах, какъв клиншот беше това. Бра. Чек, аз съм невероятен. Вече, оде! Аре бе, брат! Не стават за нищо, не стават за нищо!